Конкурсен номер 7. Граус Кукола. Кирил Белешков. Солист Кирил Белешков. Роден в град Пловдив, през 2006 година е приет в Академия за музикално-танцово и изобразително изкуство град Пловдив със специалност изпълнителско изкуство Кавал. Следващата година записва и специалност дирижиране на народни състави. През 2018 година придобива образователна и научна степен доктор по музикознание и музикално изкуство към Академия за музикално танцово и изобразително изкуство град Пловдив.